Лечебната гъба рейши е известна със своите многобройни ползи за здравето. Гъбата е смятана от традиционната китайска медицина за най-доброто древно лечебно средство, осигуряващо дълголетие и жизненост. Тя не е токсична и може да се приема за дълъг период от време. Приемана регулярно може да възстанови тялото до естественото му състояние, позволявайки на всички органи да функционират нормално. Основното предимство на рейши е способността й да поддържа и модулира имунната система на оптимално ниво. Гъбата рейши се е срещала в природата много рядко и е било почти невъзможно да бъде открита. Поради това тя се е смятала за безценна и е била консумирана само от кралски особи в Китай и Япония в продължение на хиляди години. През 70-те години на миналия век японски учени са открили метода за култивиране на гъбата. Сега тя е лесно достъпна и се отглежда в много страни. В състава на гъбата участват предимно комплекси от въглехидрати, така наречените водоразтворими полисахариди, известни като бета-глюкани, както и различни тритерпени, протеини и аминокиселини. Изследователите са установили, че бета-глюканите са най-активните съставки в гъбата рейши. Те проявяват антитуморни свойства, притежават имуномодулиращо действие и имат свойството да понижават високото кръвно налягане. Друга основна активна съставка в гъбата са тритерпените, известни като ганодерични киселини. Изследвания показват, че ганодеричните киселини помагат за облегчаване на различни алергични състояния чрез потискане освобождаването на хистамин, подобряват усвояването на кислорода и подобряват функциите на черния дроб. Характерно е, че тритерпените имат горчив вкус и по тази причина тяхното съдържание в дадена добавка може да бъде определено от степента на горчивината. Ролята на рейши в поддържането на здравословен начин на живот най-добре може да се обясни от гледна точка на традиционната китайска медицина, според която никой от известните активни съставки, взета отделно, не е толкова ефективна, колкото консумирането на цялата гъба рейши. Рейши е известна като важен адаптоген в традиционната китайска медицина, наричана е царицата на адаптогените и помага на здравият организъм да поддържа балансирано здравословно състояние, а също така съдейства за възстановяване на баланса в организма, когато човек е болен. Адаптогените са вещества, които помагат на организма да компенсира настъпили болестотворни промени. Освен като много мощен адаптоген, гъбата проявява многобройни лечебни свойства, помагащи на организма да се справи с много сериозни заболявания. Понижава кръвното налягане и подкрепя сърдечното здраве. Рейши оказва силно благотворно въздействие върху сърдечната функция, чрез понижаване нивата на холестерола и редуциране на атеросклеротичните плаки в кръвоносните съдове. Гъбата подобрява кръвопотока към сърцето и понижава високото кръвно налягане. Проучвания показват, че сърцето започва да функционира по-ефективно по време на приемна добавка с рейши. Гъбата съдържа и вещества с антикоагулиращ ефект. Те спомагат за разреждане на кръвта и предпазват от сърдечни атаки и други сърдечно-съдови заболявания, предотвратяват появата на метаболитен синдром. Намалява излишния холестерол. Намерените в рейши съединения противодействат на последиците от високото ниво на холестерола по два начина. Намаляват количеството на синтезираният холестерол в черния дроб и елиминират излишния холестерол от кръвния поток, предотвратявайки образуването на атеросклеротични натрупвания. Стимулира имунната система. Рейши помага за засилване на имунната система, като осигурява защита срещу инфекциозни заболявания, настинка, грип. Полисахаридите в гъбата стимулират растежа на макрофагите, имунни клетки, унищожаващи инвазивни патогенни микроорганизми, антивирусни и противовъзпалителни свойства при респираторни заболявания. Многобройни проучвания показват, че естествените съединения в гъбата създават отлична антивирусна защита срещу външни и вътрешни вирусни патогени, облегчава състоянието при хронични респираторни заболявания, противоалергични
свойства. Установено е, че тритерпените, намерени в рейши, проявяват силни противовъзпалителни свойства и ефективно пречат на образуването на хистамин в организма, като по този начин облегчават значително неприятните симптоми при алергия, астма, бронхити. Потиска растежа на раковите клетки и спира развитието на рака. Множество проучвания показват, че двете основни групи природни съединения в гъбата, тритерпени и полизахариди, могат да бъдат използвани за потискане развитието на различни форми на рак и спиране растежа на тумора. Клетките в рака на гърдата, на яйчниците, на простатата и на дебелото черво са особено податливи на цитотоксичното действие на тези съединения. Тази цитотоксичност изключва способността на раковите клетки да се размножават, като оставя здравите клетки напълно невредими. При последни стадии на рака подобрява общото състояние и облегчава болките. Защитен ефект при химиотерапия и увреждане от радиация. За някои раково болни пациенти химиотерапията и лъчетерапията са необходима, но опасна стъпка, за да се спре настъплението на рака. Тези две терапии имат свойството да унищожават бързо размножаващите се клетки. За съжаление, такива клетки, освен раковите, са и клетките на костният мозък и тези на косата. Тези клетки много често биват унищожавани по време на лечение с химио и лъчетерапия. За щастие, съставките, намиращи се в рейши, стимулират продукцията на клетки в костният мозък. Чрез възстановяване на тези клетки, тялото вече е в състояние да продължи да изгражда клетките, от които се нуждае, за да продължи да се бори ефективно с рака. Освен това, гъбата облегчава неприятните симптоми, свързани с химиотерапията и лъчетерапията, гадене, повръщане, треска, косопат, загуба на тегло, главоболие и други. Други свойства на гъба рейши: стимулира детоксикиращите свойства на черния дроб, като активно помага на тялото да се отърве от натрупаните вредни отпадни вещества. Гъбата оказва положително действие и при безсъние, тревожност, депресия.